практични съвета, ако избираш декинг. Първо, не избирай само визията. Можеш ли да кажеш защо, Георги? Различните материали се променят различно във времето. С VPC Decking Optima получаваш визия на дърво, но без проблемите, които идват с него. Второ, мисли къде ще се използва. При тераси и зони около басейни влагата е постоянна. Optima е устойчив на влага, не се деформира и запазва външния си вид. И трето, сметни разхода в дългосрочен план. По-ниската цена в началото често означава повече поддръжка след това. При Optima поддръжката е минимална, без боядисване и лакиране. Изборът на декинг не е само как изглежда днес, а как ще изглежда след години. Следвайте ни за още професионални съвети.